кажете за какво пътувате. Ами... Първо, как съм успял да държа доходите на българите? Как съм успял да държа най-ниската цена на газа години наред? Как съм успявал да държа цената на тока най-ниска години наред? Как съм успял да вкарам България в Европейския банк? Как най-добре съм се справили в Европа с миграцията? И разбира се, някои, за което много бързо са ви извикали, е така да има, че Борисова вика на разпит. Какъв е сигналът? За какво ви разпитвате? Разпитвате ли ви? А как разбрахте, че ви призвава? За какво става дума? Не съм притежавал нито кюлчета, нито съм купувал, нито съм притежавал каквото и да било. Казах ви. А как разбрахте, че ви викат на разпит? И ви извикаха по телефона всички. Чакате ли още разпити, господин Борисов? Кога ще ви викат?